Здравейте, хора! Аз съм Мариста Немирова Димитрова, дано да ме помните. От клипа с брейнбокса и костенурките ми. Така, днес ще ви обясня какво можете да правите, когато ви е скучно вкъщи. Така, първо, да се извикате приятел. Ако вече сте го извикали, можете да рисувате заедно, да правите модели. Или ако не искате, можете пак сами да рисувате или да правите модели. Примерно можете да направите рокля за понитата си, за куклите си, за такива неща. Ако сте малко по-големи или малко по-малки, можете да играете семейни игри с родителите си или с приятели. Можете да излезете навън с приятели или на разходка сами, ако ви е, нали, така... ако вам е хубаво или ако искате. Третото ми предложение. Можете да играете домашен боулинг. Така. Примерно, правите, нали, с играчките си, правите, боулинг, нали, ги нареждате на триъгълник. После взимате не толкова твърда топка, нито толкова голяма, нито толкова тежка, нито толкова мека. Така. И просто ги целите! Това е домашния боулинг, който имах предвид. Така. Също така, можете да отидете в интернет, ако сте вече от 12 години нагоре, можете да напишете в Google "Аз готвя", там могат да ви излязат рецепти, които да сготвите, примерно да изненадате родителите си, или за вас нещо хапнете, или просто така да има за обяд, вечеря, закуска. Също така, ако сте под 12 години, значи от 6 годишни до 11 годишни можете да напишете малък готвач, рецепти в Google и ще ви излязат малки рецепти за малки деца, които могат също да се направят закуска, обяд или вечеря с това. Можете просто за вас да се ги хапнете или да изненадате родителите си с храна, сготвена чисто от вас самите. И също така можете да правите дрехи или прически на куклите си или животните си, играчки. Там каквото имате, някакви играчки и общо взето това е. Или можете, ако имате домашни любимци, примерно рибки, да си ги нахраните, да им правите номера и така с ръчичката, да се опитат да ви изядат. Също така, ако имате кученце, аз също имам кученце, то ми е в другата стая, защото сега ще влезе и ще почне да лае, защото ме обича. Той е куча Йолки. Също така, ако имате костенурки, защото аз имам и две костенурки, една мъжка и една женска, и мъжко кученце. Ако имате и костенурки, можете просто да си ги нахраните. Ако са водноземни, като моите, можете да ги изкарате малко да ходят по разходка, да ги нахраните, да им правите, значи да взимате една гранулка, примерно каквато им е храната, да им казвате какво да правят. Примерно, повдигни се. Нали, моите могат да се повдигнат и когато се повдигнат, им давате храната. Така, да се поразходят малко, да се поиграете малко с тях. Те могат да издържат водноземните и дни без вода. И години без вода. Но най-вече дни. Малките. Моите са средна възраст. Мъжкото, което по-голямо, се казва Пешо. А от Сърчани в повече моята принцеса Йовка. Кучето ми се казва Джейк. Но гадено Джаки.
галено Джаки, пък се казва Джейк. А пък можете да купите нещо на кученцата си, на котката, там каквото имате. Хора, вие бяхте с мен, Мария Станимирова Димитрова. Очаквайте още клипове след малко. До скоро!